На сцената излиза Соня Мембреньо. След тежка любовна раздяла, тя отново е готова за сцената. Коя песен? Dernier Dance на Индил. Сцената е това. Oh, ma douce souffrance, pourquoi ce charme tu recommence? Je suis qu'une aise sans importance. Sans lui, je suis un poupard. Je dis une boule, son dans le métro. Une dernière danse sur sa chemin et son absence. J'ai bu autre humeur sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brûle vite de sens. J'aurais mieux le ciel, le jour, la nuit. Je danse un изпълнение беше за мен най-доброто, което съм виждала и в X-Factor от тебе, и в Music Idol преди 8 години. Благодаря. И задължително ще ти дам 100. Задължително. Днес ти за първи път светна пред мен. Този цвят, който носиш, категорично е нужен за отбора на Маги. Соня, тая песен, доколкото знам, се казва Последен танц. Ти пя като за последно тук, защото също смятам, че това ти беше най-доброто представяне, защото беше адски елегантно. Имаш стол, заповядай.